Минията нас Беги, Данто Беги и да започваме да играем Майнкрафт. Сега всички искаме, опа, да си го оправим. Оправи си го тук стои. Готови сме. Так. И да. Ето на. Така, каста. Ай, скоро. Само аз ще снимам, другите няма да снимат, така че моя клип гледайте. Чакай, Дани, чакай. Абе, Йордане! Къде си, бе? Чакай, другия Йордан, я го знам. Данчо, идвай. Видя го. Да, ето. Овци! Опа, аз се връщам за овците. Аз там гледай нещо. Има и проси. Има и крави. Да. Хора, сега малко сега ще се здобим с храна. Така, ето, кравушки. Чакай, че вземи това. Лама. Ще има 20-30 епизода. Ще са президент 2. Така, здобихме се с 2 паршолки. Скоро бързо. Аз отивам за дърво. Ей тук. Да. Къде бе? Ей тук. Ще избяга. Ага. Идвам. Йордане, Да. ела да чупим дърво. Добре. Ние тук с Данчо чупим черно негарско дърво. И аз искам да ми е така. Я го Чакай, така, да. Така. Сега чупим дърво. Клипа колко е? 2 минути и 14 секунди е клипа. За сега. Ще го направим всеки епизод ще е до 10 минути там някъде. Фак, не го стигам. Тъпо. Виж го то си изтървал от дървото Тук има дърво. от моето дърво да взимаш малко. Как го взе нахално? Кой? Ти. Що? Щото чупех си едното дърво и ти ми го взе. Дърва. Кой ма плесна? Абе, аз мога още да го стигам. Да. Гарас. Пусни го с зомбаче, бе. Да стане по-интересно. Добре, и сега. Аз съм здобит с храна. Шанс. Ето го, бе. На средно. На изи. Вау, как само го изръба. Имам 20. И едно. 7. Пишем да му плати. Тихо. И спряхме го за малко. Спряхме го за малко, защото тук много викат. Тихо, ма! Спряхме клипа за малко, защото тук в класната стая така викат, че не знам. Това с Йордан. Йорд Беги вече събрал 20 ват. Има 2 стака дърво почти. Има стак 56 дърво черно. Как му взех дървото на Йордан? То си направил крафтинг тейбъл. Как го направи, той ли го хакер? Имам си вълна, бе, аз не съм. Кога събрал, От отдавна. Бях спасил да ние. Аз което чекирка. Аз направих, бе. Айде под земята. Да. Ви учи, че аз ще оправя къщата. Окей. Аз тя малко да здобия с камък. Аз успях такова.
Тежи да щупя камъка под мене. Така. Така. Още малко. Как ти камъните тюнят? Клипа още 5 минутки. Клипа още 5 минутки. Ще го спирам. Малко съм болен. Я пана. Чакай, бе. Давай, къде е изхода, бе? Дани, че се направим много гадно, бе. Чакай. Айрон, хора! Айрон! Браво. Само ми трябва диамантия на Божие. Каменна кирка. Абе, как ти си я направи, бе? Кой аз ли? Не, то с Йордан. Кои? С дупка. Така, сега чувам да чупим айрона. Ами тук имаш Да, се намерих. Бегай, бе. аз мисля Айран дигам Ариан. Така, ето, едно айрон. 2 айрон. 3 айрон. Влиза по тебе. Не, стой там горе, ей. Се задръснем тук. Кой влезе? Така, Никой. аз ще ям. Много викат, ще го спра. Ще го спра за малко, защото много викат. И Николай се включи, дами и господа. Ето, вижте чата, ето. Призрастен издач. Join the game. Тук вече ще правим къщи, работи. Добре работи. Елаче да види къщата, бе. Зомби! Аз сега идвам да видя къщата. Има зомбак. Къде бе? Оле! Две. Не знам. Зомби. Елаче, Ендермен. бързо елаче в къщата. Вътре в къщата. Има ендермен. Дани, при покрив. Има ендермен. Просто да не го поглеждам. Който погледне ендермена, и ще го преследва. И те ще направи така. Дами и господа, малко ще се отдръпнем, защото тук много викат. Чакайте. Аз ще го спра за малко на пауза. Така, завърнахме се най-сетне, то си зади си вървиш. Отровен... Кой го трябва? Както и така. Сега ще правя по-криво. Майко, крипър до къщата ни. Затваряй! И зомби идва. Бачи, бе! Ати! Зомби! Вие с разделни ли сте? Уби Йордан! Кой? Ти? Келе, ома бе. Дани, тъпо ми трябваше това дърво, що не ми го даде? Дани, идвам да те спася. Абе, Николай! Къв скелет те убил, ей? Абе, си умра, бе! Помощ! Пана хубаво. От тук, бе. Йордане, от тук. Йордане! Обърни се, бе. Добре, благодаря. Ай, газва в къщата. Пак паднах. Обърни се, мой. Пак паднах. Къде падна, бе? Ето му Ето само. Какво море? Ти си под земята, бе. Какво ти море, бе? Аре, точно. Аре! О, готово. И аз паднах. Готова съм горе. Аре, иди тук. Бе, къде пада ти? От тук е! Виж си, мама, сега ще летя. Гледай ти, бе. Дани, гледай, бе. Къде те слоква, бе? И тая лук.
И тая луква е. И тая луква. Каква бе? Няма бе. Абе, ние вече се изкарахме, бе. Къде тя бе? И тая луква, бе. Това че луква бе. Ама гъчи си. Я чакай. За тебе е няма. Де да знам. И това беше епизода. И чао. Басия.